И какво става, guys? Днес сте с новото ми видео. Днес ще играем Simon Says в Rocket League. Представете си, мои съучастници. Аз съм Данчо Бананчо. Супер. Аз съм Ивчакиса. Аз съм Гошото. Перфектно. Хайде да започваме. Така, наредихме се така, че играта започва. Който победи е по-добър от другите. Така, Simon Says, скочете. Simon Says, скочете 2 пъти. Супер. Вземете буст. О-о. О-о. Аз съм много весел. О-о. Ами- Е, Айде, дай ми за пертейте. другата игра. Бързо ни изгоря един участник. Чакай да си взема буст, защото така ми харесва. Simon Says, отидете до стената. До стената. Не имах предвид, може на стената, може до стената. И двамата правилно го направихте. Връщайте се. Иванчо? Здрасти. Иванчо? Какво стана, бе? О. Иванчо! Имаме първия победител! Аз между другото за малко тръгнах надолу, ама се Гошо усетих. кирката! Е, тук тръгнах надолу, ама се усетих. Супер! Бах. Добре, Опа. поне Сега аз няма съм да чакате, Simon Says. защото... Ами, кой иска да е Simon Says за тази игра? Еми аз победих, аз съм Simon Says. Аре, добре. И той видео всеки ще се изреди. Аз не искам. Добре, що не си казва. Добре, влизам в другия отбор. Аре, двете тук моите панчета. И понеже аз победих, сега ще съм Simon Says за рун 2. Както Ей! виждате, моите панчета вече са тук. И ще почваме. Ей! Simon Says, отидете на стената. Където е Дани? Чакайте ме. Няма таймер, така че... Така. Хайде на стената сме. Дани? Добре, това не се Дани, брои. елиминирам те. Аре, не се брои, защото не си казвал нищо. Добре. Който... Чакай сега. Ей! Саботаж! Саботаж! Скочете. Добре. Колко странно изглежда. Simon Says, бутайте се и който падне е елиминиран. Ай, за малко Ивчо да падне. Ама аз къде виж къде съм? Да ме елиминиран. Аз се Добре. качих по тавана. Ами, аз се спасих после. Ама никой не ме бутна. Дани, сигурен ли си, че никой не те е бутал? Бе, никой Да, не беше ме на бутна, тавана. аз сам паднах. Ивчо, ако отиде... О, Ивчо, как се сейвна, само... Аз го цели. Продължаваме ли още играта? Да, никой не е бил бутал. Вече нямам буст. И аз. Не! Ама! Това е много яко. Не! Коцето не беше бутнат. Добре. Ма то така... И така ще гоним безкрайно. Не. Не мога. Добре, дай друго. Не знам, Не, аз съм въпросът дисквалифициран. Добре, ти си дисквалифициран. Не ме гони, моля. Благодаря. Добре, Ивчо падна. Дани и Ивчо да дойдат при мене. Как се прещи? Добре. Чакай. Не. Не, лате, аз без Simon Says. Тук. Просто наредете пред мене. Simon Says, замръзнете. Дани? Замръзнах. Малко време му отнема нищо. Добре. Скочете. Добре. Ако бях аз, щях да скоча. Simon Says, Гледай. бутнете ме. Майко. По-скоро, който първи бутни, печели. Не,
Ивче е Имаме победител, победител! значи Ивче е Саймън Сейс. Да. Много гадно го преплешна така. Хайде да продължаваме към третата игра. И това е трети рунд. Почва с играта. Скочете. Добре. Саймън Сейс, дайте малко напреде. Кой докосне топката първи, печели. What the fuck? Чакай. Да, не изгоря. Да, Да, не изгоря, да. Аз направих майко, тъп съм. нищо. Аз тръгнах, ама не съм я оцелил. Саймън Сейс, отидете на стената. Аз се чудих, защо не тръгва ти? Ти трябваше да се осъзнаеш заради това, че не тръгвам. Аз помислих, че като ни виждаш... Върнете се. Не вкарвай, не вкарвай. Ох, мале. Ще тръгна, защото забравих да цъкам. Саймън Сейс, който първи падне от стената, губи. Ама... А, можем да! ли да се бут- Саботаж! Можем ли да се бутаме или... Да. Малко по-трудно. И аз мога да бутам. Не съм паднал, не съм О, паднал. седна го! Дани! Ей, аз мога да бутам. Не. Не! Не забравих, че имам джъмпове. Седна го! Аз паднах, Или- аз паднах. Ами, който победи. Yes! Като оператор и като всичко, си давам всичко и всичко и всичко на Дани. С 14. Дани онора на канала. Не, зато и ще си помисля Тук съм, айде. и ще кажа не. Да Пригответе се. идваме ли? Да. Къде си? Аз съм тук, Здравейте, това е четвърти и последен филм. Yes, филм! Рунд. Така. Същото. А, първото предизвикателство е Саймън Се, скочете. Саймън Се, влезте в синята врата. Добре, излезте. Окей. Не! Вземете буст. Голям. Окей. Саймън Се, излезте от врата. Саймън Се, отидете на стената. Пак ли ще се бутаме? Който падне първи, загубва. Добре, значи после ще има още един рунд, поне. Окей. Никой не загуби. Добре. Аз мога да се обикалям. Той Дани не е казал Саймън Сейс. Да, той не каза Саймън Сейс. Чакай бе! Чакай бе! Не, аз Ето, всъщност по този начин. Саймън Сес, направете Wave Dash. Аз не мога! Какво беше той? Ето, направи го. Ивче е така. Окей. Добре, брои Добре. ли са това, да направих преди малко? Да бе. Абе, направете още един. Брат! Гошо го направи! Не, аз не съм направил. Аз А! просто изкачвам. Айде. Аз не съм Нищо печели. Еми, Ивче е победител на това видео. Спечели 2 пъти. Искате ли още един бонус рунд? Айде. Айде. Не, искате ли да играем камък, ножица, хартия в чата? Да. И ще го правим на рундове. Ще има полуфинали и финали. Аз съм Аз първи. ще сега ще го пиша и на камък ножица хартия на 3. Аз ще се напиша моето. Сега ние първо ще играем с Иванчо Дебеланчо. После ще играят Дани и Гошко. И накрая ще има финал. И разбира се, играта ще е камък, ножица, хартия. Така че, на 3 даваме отговора с Ивчо. На 3. 1, 2, 3. Добре, още една игра. Чакай. Така,
Може ли малко по-бързо, сър, защото изглеждаше, Не, че чакай. го пишеш наново. Готово. Добре, на 3 даваме отговора. 1, 2, 3. Добре. Готови ли сме, Гоше? Да, на 3. 1, 2, 3. Добре. Добре. Окей. Изчакай. No, what the fuck. Готово. 1. Опа! Ча- Добре, изчакай. Измисли си друга. Дай пак. 1, Изчакай. 1, Изчакай! То се му да пише. 2. Дали знаеш азбуката? Ама аре да го напишеш. Добре. Сега Еми. сме. Аз си кочето. Само да ви кажа, че пише от PlayStation. Как да Да. стане? И аз пиша от PlayStation. Ние Аз всичко пишем от кочето. компютри, май. Добре, аре. Чакай, да си го намисля. Добре, 1, 2, 3. добре. Ножка. Добре. 1, 2, 3. Yes! Исках аз. Добре. И това вече наистина е последната игра. 5-ти рунд. Който ако го спечелиш, си готин. Аз ли бе? Не? Може и ти да си. Ще видим. Аз знам. Този рунд означава повече от всички взети заедно. Защото Да, който няма го да спечели, печели цялото. Хайде, започваме. Саймън Сейс, скочете и отидете на стената. Ама как? В смисъл, Нормално сега ще отидем на стената. Добре. окей. Може да вземеш буст. Окей, просто отиди. Вземи си да взема буст. Вземи си... чакай. Добре, Саймън Сейс, Дани може да отиде да си вземе буст. Окей, thanks. Саймън Сейс, отидете в червената врата. Така. Саймън Сейс, който излезе първи, губи. Може да се бутате. Да, бе, брат. Излези. Аз скочих! Е, Той да го каже. не. Да? Аз нещо да направя. Ела, ти излези. Аре, добре. бях си Ще така и той ще дам така. още един шанс. От сърце. Бягал. Ще дам още един шанс от сърце. Не, нямам предвид. Не, ще правим друга игра. Тая свърши. Добре. Отидете на синята врата. Чакай. Проблем ли сега иска? Не, без искам. Добре, отиде за буст. Аз имам право. Гръмнете ме. Добре, ще гръмна, коце. Сайк. Това рис ли трябваше да бъде? Добре. Отидете на стената. Саймън Сейс, отидете на стената. Той дай да отидем на другата. Добре. Окей, ще дойда. Можем ли да се движим? Да. И то без движение ще паднем. Опа. Да. Имам предвид да обикалям просто. Саймън Сейс, който последен падне на земята, губи. Къде е Гошо? Ивчо? Ивчо? Да. Ивчо? Ивчо? Който Който Саймън Сейс, съм който викам. падне последен. Еми, в елиминация. Добре, Очевидно, честно ли е да че- дадем още един шанс? Да, Даде на Дани, значи ще дадеш и на мене и на Ивчо. Добре. Аре. Саймън Сейс, който ме докосне, има екстра живот. И имате време до 39 минути. Ама, Ивчо, не мене, котото! айде! Ой, не.
Аз го докоснах. Да, Дани го докоснал. Ама брат, той Дани така ще получи още един живот. Нищо. Брат, Така, Гошко, ако... Добре, избирай. Или даваме на Дани живот и ти ще имаш втори живот, или не даваме на Дани и ти няма да имаш втори шанс. не искам втори шанс. Добре? Ще вкарам. Изпълниш го. Махни го. Лара, сейв. W сейф. W сейф. Ивчо, оставете топката, оставете. Саймън оставете. Сейс. Докоснете ме. Не ме избомби. Тебе, Добре, докоснахте ме. докоснах те. Докоснете тавана. Пипнете Ивчо. Ти назначава ли, че Ивчо може да се завре в нас? Не. Ивчо, ако го напипна. направиш, ще да прибием. Ивчо се завря в мене. Добре. Оф, вие Остави добре топката, слушате. Дани, остави я, Дани, остави, Добре, остави я. аре, като за последен рунд, Дани, остави шибаната топка, бе, Саймън човек. Сейс, отидете на стената. Искам да гледам кръв, органи. Може ли да взема буст? Може, добре. Саймън не е казал. И той каза, че може. Да, може. Ма не е казал Саймън. Саймън Сейс може. Саймън Сейс, да, останете на стената. И така. Остана. Опа, И Дани. Защо? Аз се качих на тавана и паднах. Добре, защото свърши играта се едно Ивчука. Добре, Саймън Сейс, качете се на стената и ви давам да щупите рула едно. Да щупите какво? Рула едно. Друго едно. Само не искам да виждам го сейвна хора, ли? които ми Ще го сейвна ли? пращат в Сейвна го. коментарите. Ей. Така. Саймън Сейс, трябва да се бутате. И който остане на стената, печели за винаги. Чакай, може ли да взема буст? Не, Защото падна. не, Той качвай се колкото не бързо. даде на мене. Значи няма да даде. Да. Който спечели какво? Печели титната готин на века. Ивчо ме удари. Зато и не се броеше този рунд, защото Ивчо не играе. Ивчо Да, ама изгуби. имах буст, сега нямам. Добре, Ивчо, ти си втория победител. Защото ти спечели два пъти. Замълчи. Еми, Дани, защото и Гошко няма. Да играем камък, ножица, хартия. Не. Защо? Къде е Дани? Ние, Дани, още сме в рунда. Искам да гледам кръв. Дани падна. Дани падна. Не падна на ето и. Брат. Дани. то ти Ема не той е стена. после. Той после си падна напълно. Пак. Знаете ли, всички печелим като едни добри хора. Искате ли? Като едни добри панчета, кампиончета. Цели. Like and subscribe. Хайде, момченца и момиченца. Лайквайте видеото. Не, дей. Абонирайте се на канала. Лайк Така, и и комент. ще се видим в следващото видео. Бай-бай! Бай.